приятели, тук е Shogun Warrior BG и днес сме се събрали за един много важен ден. Така, купих си 500 джема и търся ми Legendary Chest. Да, Legendary Chest. Има легендарни, които нямам. Аз нямам никакви легендарни. Нямам никакви легендарни карти. Нищо. След 4 часа се свършва. И сега ще ви покажа един трик за легендарна истина. Аз искам. Не. Искам. Добре. Да. Сега да видим дали този трик ще поработи. Така. Нека да отваряме Legendary Chest-а. Да видим какво ще се падне. О май гад! Бандит! Бандит! О май гад! Бандит! О, не! Ойде, айде! Ле, бандит! Не, хора, това е невероятно! Това нещо е невероятно! Веднага го скриншотваме! Така, добре. О май гад, хора! Не знам какво да правим. Не. О, майко мила! Бандит! Не, хора! Става ми нещо. Нещо ми стана. О май гад! Fucking shit! Имам бандит! Чакайте бе. Не. О май гад, не мога да повярвам. Бандит. О май гад, не. Имам бандит. Я да видим дали профила ми. Я. Не. Значи бандитката ще сложа. Ще направя този дек. Не, дек. Сега ще сложа бандитката. Така. Какъв ми беше това дек? Номер Принц. О май гад, не. Това е невъзможно. Падна ми се бандит. Бандит. Така ли ми е принца? Той ми служи добре. О май гад. Rage spell. О, не, явно ни за сега. О, не, хора. Това е играта просто. Това е да видим. Защо? Какъв ми е дека? Ако копирам на първи дек. Сега сложа бандитката. Тук. Какво ще стане? Защо бе? Добре, да се случиме върху битките. Не, как можа да ми се падне бандит? Не, това е просто подигравка. Това е подигравка, хора. Вижте къде съм аз. А вижте къде е бандита. Ама защо can be found и на 9? Ама аз тази карта им. Не, това е. Това е, хора. Така се прави. Бе. Машини. Не мога да повярвам. Не знам дали сънувам. И сега това остава да не ми приемат бандитката в играта. Добре, ще ми приемат.
Така бе. Така бе. Я са го стресна. Я да ги ме бандитката какво прави. Не. Бандитката ще загуби от това. Не, няма. Ще набие малко демиш, да видим колко демиш ще набие. Ох, леле, мале, не. Не мога да повярвам, че имам бандита. Не мога да повярвам, че имам бандита. Не мога да повярвам. Не, добре. Доскоро ще видите как съм 9 арена. Мале, това е една от най-редките карти. Добре, това беше една от най-тъпите тактики. Да пуснеш скелета на армия, въпреки, че не мога да се наслада, просто не мога. Не мога да се наслада, бе. Това е, бе. Взимам я, бе. Гледайте какво става, бе. Аз къде пуснах запа, бе? Не можа. Но това го викна 100%, благодарение на тази страхотна карта бандит. Упс. Добре, ако аз сега ти пусна. Мале, колко сте смотани всички. Мале. Това дори с Battle Ram може да спреш скелет. Чакай с Battle Ram, не. Гледай какво прави бандита, бе. После ми говори, бе. Гадната ти Валкерия. Как ми уби бандита. Сега те правих на... Не мога да повярвам. Това се случва наистина. Имам бандит. За първи път игра с бандит. За първи път! Не на бандит драв челенджа, не? Айде да пуси ми са. Айде бе, мисли много смел, бе. Така бе, виж как става работата. Това е. 2, 1, айде! Знаех си, бе. Това е повече легендари. Аз не искам. Бандитката ми е достатъчно не. Не мога да повярвам. Още не знам какво е това чувство, което побужда мене, но не знам защо. Ето бе! Промени се! Айде бе! Майко мила. Ама трябваше да скриншотна. Yes бе. Не мога да се нарадвам. Така да видим сега да... Бандитката. Точно тази исках. Не, всъщност. Точно тази исках. Но... По-добре е бандитката, отколкото ето от тук. О май гад. Това означава ли, че ако имаше и тук на Twitch, това означава ли, че... Най-готното е, най-чудното е, че аз тук имам тази карта. Аз представях, че както ми се падна Lava Hunt Legendary Chest, мислях, че ще ми се падне или The Lock, или Ice Wizard, или... Ама не. Или... Lava Hunt, ако ми се беше падна отново, не знам какво ще да стане. Не мога просто хора, не мога просто, бе. Дай да го скриншотна. Чакайте пак да го скриншотна. Ето. Не изиграм още един геймплей. Да видим какво ще стане. Страхотната бандитка, най-яката легендарна карта. Точно. Не исках. Аз въобще не очаквах, че мога да ми се падне такава карта. Вие знаете ли какво е чувството? Сега скелета на левел 2. Няма проблем. Ще мина, брат. Няма проблем просто. Знам какво е усещането. Защото аз сега ще... Как си сфукам хубаво. Не отивай напред, бе, нали си толкова ли си тъпа, бе. –
Сега това, ако ми пусне скелетон арми. Бати осмотания. Удари, бе. Добре, ако пусна след тук един уичк. Добре. Принца му умря и бебидната не му умря. Но не мога да повярвам, че имам бандит. Най-яката легендарна карта. Нямах си на представа, че мога да ми се падне. Не бе, хора, аз сънувам, бе. Аз сънувам, няма нищо ми се. Не, всъщност. Не, то ми преда цялата атака. Добре, бе, ако са ти пусна, така ще направя един даш. Така се нарича. Страхотната легендарна карта. Толкова ли си мисли? Да, бе. Не убивайте. Не убивайте мисълта, бе. Той ми е приятел, бе. Защо го опикте, бе? Що се толкова лошо, бе? Не, да не убиваш скелета на армията. Бе, да не ми взимаш от тази. Какво да правим, бе, въобще? Не. Ох, майко, как се изфукам. Не, няма се изфукам. Добре, трябва да се защитаваме. Чакай, бе, момче, бе. Чакай, бе, моето момче, бе. Има време, бе. Има време, бе. То пак ще ми направи цялата атака. Махай се оттам, бе. Това е. Принца му умира. Как ми взе. Значи, така най-мраза. Не. Ох, добре, супер. Ми взимам демича, бе, ей. Колко си гаден. Чу си толкова гаден, бе. Тук май сме драл. Обаче ще му пусне една стабилна атака. Стабилна. Сега за лакерията. Така бе. Да, бе. Добре. Как и ти можеш да прецакваш? Аз така мога. Да не си мислиш, че... Айде бандит към. И аз, бе, да взима доста демидж това нещо. Това е, човек. Не, тук е много лошо. Не, тук мога да рипна. Тук мога да рипна без да искам. Тук мога да направя голяма простотия. Само един трябва да удари. Трябва да паза. Да. Трябва да паза. 4, 3... Не, в последната минута. Не, стига, бе. Не имам бандитка, бе. Какво става, бе? Това ще бъде всичко от днешния клип. Надявам се да ви е харесал. Тази легендарна, която аз имам. Не мога да повярвам. Напрежението голям. Не мога да повярвам, че имам тази легендарна карта. Затова обичам Legendary Chest, защото дори да има карта, която да е тук, знам, че няма карта, но ще има. Ето тук, после почва да... може да се падне от всяка арена карта. Майко, не... Добре, това ще бъде всичко от днешния клип. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, не забравяйте да се абонирате, да ми харесате клипа. Защото че съм го харесал. И това ще бъде за днес. Чао!